помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Игор, много се говори и пише за теб в България. Не знам дали си забелязал, като беше в Хърватия. Каква е ситуацията? Има ли някакво развитие? Гледайте, прибрах се днес, направих тренировка. Мисля да утре или другия ден сигурно ще има някакво развитие. Ще си говоря с ръководството. Има ли вариант да не си в Левски този полусезон, който идва, или е невъзможно? Гледай, аз имам договор, за сега съм в Левски. Мисля, трансферен прозорец свърши. Сега, какво ще се случи нататък, дали ще остана, дали не, ще видим. Всичко, което се писа по вестниците, има ли някаква истина? Истината да бях в Хърватска, просто да си свърша личните неща. Е, това е. А, не за отборите, това са глупости, да ви кажа. Значи няма нищо от сорта на екипа, 18 000 евро и такива? Няма нищо, казах. Единствено, що беше Клуж. Румънците, кои имаха интерес и говорих с тях в Кипър. Сега не съм вече в контакт с тях. Значи, кога съм, не знам дали Левски не иска да ме продава или просто трансферна сума беше им голяма или нещо. Не знам, това не мога да ви кажа, ами сега няма нищо. Съжаляваш ли, че не стана с Клуж? Те са лидери в Румъния, доколкото знам. Пак да игра шампионска лига. Не, гледай сега. Не съжалявам. Винаги го казвам, аз имам договор. Сега, дали ще си тръгна сега или лятото, или ще остана, просто ще видим. Не се притеснявам от ти неща, например. Ако нещо трябва да стане, ще стане. Ако ще дойде някой отбор, ще дойде. Просто времето ще покаже. Това е. Разговаряш ли с шефовете на Левски? Видяхме, господин Баждеков е тук. Водихте ли някакъв разговор с другите? Говорил ли си? Не видях господин Баждеков. Не, шегувам се. Видях го. Ами това и казах. Утре или други ден мисля да ще говоря с тях. Просто сега да ви кажа, днес говорих, утре ще говоря. Не знам. Така се разбрахме, мисля. Да. Утре, другия ден ще видим, ще говорим и това е. Ако стане така, че си тръгнеш от Левски, ще ти бъде ли мъчно? Гледай, сигурно да. 3 години тук, едни много хубави години, да не казвам и перфектни. Просто шампионска лига, УЕФА, национален отбор. Сигурно направих някакви хубави неща в Левски. Един много хубав престой. Може да не се замислиш вече за това да развиваш кариерата си по-нагоре? Доста време се задържа тук. Твоето лично желание какво е? Гледай, сега да кажа да не ме интересува финансовата страна, ще ви излъжа. Просто това, мисля, всеки футболист, всеки човек да си оправи живота или след това, след футбола, след кариера, нали така знаем всичките, просто футболисти да не работят цял живот. Значи, какво си спечелиш сега, какво си спестиш и нататък да си въртиш някакъв бизнес или нещо, значи ще ви излъжа да не е така. Просто не знам, може би ще се намеря един общ език с Левски, може би не. Ще видим. Не мога просто да ви кажа. Сигурно мога да кажа да имах един хубав престой в Левски. Не искам да кажа да искам да си тръгвам. Просто ще видим какво ще. А така ти задам въпроса, големи ли са различията между теб и ръководството? Или смяташ, че страните не са чак толкова далече една с друга? Дай ми времето до утре, другия ден, ще ти кажа. Говориш ли с Марио Финел и так планове да ти използва през пролета, ако не подпишеш долу? Гледай, да ме използват. Значи това си е на треньора, той дали иска или не иска. Просто аз не виждам причина да не го прави. Левски направил... мисля да Левски направил няколко хубави крачки напред. И пак да се връща на предишните неща, кои са се случвали. Не вярвам, а пак в живота всичко е възможно, нали така. Ами пак не вярвам да такова нещо ще се случи. На треньора е да си прецени дали ще ме използва или дали ще дава тогава повече шанс на младите и на другите футболисти. Появиха се такива спекулации, че ако излезеш от България, си тръгнеш от Левски, няма да те викат националния отбор. Как го приемаш и това? Ще го оставя пак на треньора да прецени. Тоест, че ако те викат, ти нямаш нищо против пак да играеш за България? Не. Очакваш, ако не се стигне до разбирателство, да те последва съдбата на Емил Ангелов и на Куприваров да тренираш юношите, примерно? Тук, що го казах, това не вярвам Левски да се върне назад. Това го казах, това мнението ми беше, просто с това да Левски в последните години прави много хубави крачки напред. С всичко,
колко гледането напред към Европа обръща, значи да стане един европейски отбор. Така не вярвам да ще се върне обратно. И пак го казах, в живота всичко е възможно. Дали ще стане, не, ще видим. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.